Това, което мога да правим ние най-малкото е да подрежеме тези треви и да сложим тук. Защото ерозията, както казва папа Яне, е като човешката рана. Когато снемеш растителната покривка, да получава една дупка от ерозия и ако ти не започнеш да я покриваш и да се грижиш за нея, тя от само себе се разраства, просто както рани. Затова ние можем да вземем зоната с ерозия и да започнем да я покриваме с пинцетъчки, както сме донесли семена от бетелина, лицерна, от фуражен грах, от жито, от овес. Които ще ги насадим тук, поради методи на безорното земеделие, ще ги покриваме с пинце и като дойдете тук на есен или следващата пролет, ще видим как това място се променя с времето. А защо сме избрали точно такива семена? Лицерна, бетелина, а как оповестяват почта със сезон? Карват назад от въздуха. Чрез бактерии. Значи се казва, че бобовите растения имат свойството да правят симбиоза с сами бактерии. Значи бобовите им викат римляните, римляните имаме легуминозе, а бактерии се казват микоризи. Това са едни малки бели топчета. Ако изтръгнете бобово растение, ще видите малки бели топчета, които са скупчвания на бактерии. А тези бактерии защо са много важни? Защото това е единствения организъм на тази планета, който е способен да вземе газообразния азот от въздуха и да го превърне в течен и твърд азот. Всички ние други организми, растения, животни, хора, всяки, всички ние поемаме течен и твърд азот и освобождаваме газообразен. А единственият организъм е тая бактерия. Т.е. тя е неразделно, такова неизменимо звено от веригата на азота. Демек без тая бактерия няма да има азот. Обаче проблема и на тая бактерия е, че не обича азотни торове. Т.е. когато в съвременното индустриално земеделие се правят торове и се пръскат химикали и така нататък, тази бактерия изчезва и по този начин това се казва мъртва земята.